единственият генерал в политиката, за който аз работя, добре знае кога е време за мъже и кога е време за жени. И до сега решенията му са показали, че мъдростта при него е по-важна от грубата демонстрация на сила. За нас влизането в президентската институция в днешно време е като влизане в най-голямата партийна централа в страната. 11 са служебните правителства в прехода, 7 от които са ваши, и това са последните 9 години. Смисъла на това правителство доведе до това, че днес България е член на Шенген, член на еврозоната, това, че събрахме повече от 8 милиарда допълнителни приходи, което не може да бъде отречено, че и в следствие на борбата с контрабандата и с измамите в митниците и в ДДС, благодарение на усилията, които положи това правителство, падна мониторинговия механизъм на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа и съответно имаме и 4 милиарда в държавния бюджет по плана за възстановяване и устойчивост. И това са политически резултати, които трябва да бъдат отчитани, защото в политиката очевидно шоуто и маркетинга са така на сериозна почет в последните години, но в крайна сметка политиката е за тези конкретни резултати. Ние помолихме за отсрочка от 20 дни, в които да можем да приемем бюджета, който вече беше съгласуван и с работодатели и с синдикати. И помолихме за това да имаме този прозорец от време, в който да преведем страната през изпитанията, които ни предстоят. За съжаление обаче, политическите лидери, които се опитаха да яхнат протеста, да го превърнат в концерт, за съжаление и вие самия призовахте по-скоро за оставка и за избори, отколкото за това да получим този прозорец, да изпълним нашия политически ангажимент, и ние се вслушахме в тези гласове. Така че отговора на вашите въпроси, които вие поставяте, е следният. Ние днес още, докато сме заедно с вас, в момента Министерски съвет разглежда удължителен бюджет, така че вероятно в следващите часове удължителен бюджет ще бъде внесен и съответно ще направим необходимото той да бъде разглеждан в комисии и в пленарна зала. За съжаление, тук вече обаче отговорът на въпросът на синдикатите и на работодателите трябва да остане в опозицията и тук в президентството, защо не се приема бюджета, а се държи на това да има непременно удължителен бюджет, защото всички ни призовавате за удължителен бюджет. И ние няма да участваме в съставяне на друг кабинет в рамките на